Плевелите са като неканените гости. Докато не ги изгониш, няма да си тръгнат. В моята градина е станало направо като хотел All Inclusive. Така че се захващам тази сутрин за работа. Два са начините да се отървеш от тях. Единия е на ръка. Хващаш, дърпаш и хвърляш кофта. При полупориците като този си трябва и мотика. Така че действайте и не оставяйте градината като мене, защото сега ме чака много работа. Слънчев и ползотворен ден ти пожелавам.